Здравейте, казвам се Ален Попович, съм маркетинг менеджер на фирма SocialMe. Тук до мен е Иво Илиев. Иво, представи се нашата аудитория. Здравейте, казвам се Иво Илиев. Аз съм дигитален менеджер на агенция Interactage и блогър в ivosiliev.com. Често пъти се определяте като хейтер. Такъв ли сте всъщност? Да, естествено, че съм хейтер. Много ясно. В смисъл, мразя всичко и всички от любов. Ако трябва да обобщите с две думи, защо бизнеса трябва да присъства във Facebook, как бихте го? По-скоро въпрос трябва да бъде защо не трябва да присъства във Facebook. Един бизнес, когато не е озрял за това да присъства в социалните медии, независимо дали това е Facebook или нещо друго, по-добре да не го прави. Ето как виждаш в хейта в мен просто набъбва. Действително е така, ако фирмата не знае какво прави в социалните медии, това обикновено води до лоши резултати и по-добре да не е там. Фирмите, които искат да са успешни в социалните медии, трябва да знаят много добре какво е тяхното място в тях. Удачно ли е да се инвестира във Facebook? Да, това не е просто мода, това е нещо, което дава реални резултати, което изкарва реални статистики и изобщо има един куп примери и кампании, които ти и аз дори доста често сме показвали на лекции на наши клиенти. Така че неоспоримо доказано, че е добре да се инвестира в Facebook. Колко решава всеки според себе си. Можеш ли в 3 думи да предадеш съвета на хората, които не гледат в момента, какво е важно да спазват? Мога в 2 думи. Спазвайте всичко. Ако можете в няколко изречения да дадете съвети на нашите зрители, които не гледат в момента, как правилно да се позиционират в Facebook? В смисъл, кратко, точно ясно. Какви са нещата, които трябва да спазват? Значи, според мен Facebook е една платформа, не е просто един сайт, в който хората се развличат, но все пак, когато нашите клиенти са там, те наистина са там, защото се развличат. Ако ние им предадем емоция, ако ние им предадем някакво чувство, което да обвържем с бранда, това е страхотно. Но обикновено идеята, поне според мен, е от Facebook да пренесем трафика в нашия сайт, който е нашата социална мрежа и тя е достатъчно добре подготвена, за да може в нея да тече нормална комуникация с нашите фенове, които да ни станат клиенти. Ти си организатор на събитието днеска. Как се чувстваш? Доволен ли си от това, което се получава? С хубави хора се получават хубави събития и аз много се радвам, че тук аз и всички останали открихме много нови приятели, много нови възможности за партньорства и общо взето KeyToWeb се превърна в една жива социална мрежа, която има своя пулс и своя ритъм и бих казал, че се превръща и има потенциал да се превърне в сърцето на дигиталния бизнес у нас. Благодаря ти.